Великденските празници по нашите географски ширини няма как да минат без присъствието на козунака на трапезата. За поредна година българският козунак има своето царствено място в търговските обекти. Моя апел към всички български потребители е да изберат българския козунак. Защото той първо е по-вкусен, второ не е натъпкан с консерванти, трето и това се определя от неговия срок за годност, който е в рамките на около месец. Трето, това е един начин за поощряване на потреблението и за задържане на работните места в икономиката. Четвърто, не на последно място, българския козунак има своя традиционен български вкус. Българските козунаци са с обогатено съдържание на фрукти, шоколад, лукум, ядки. Така че на пазара има достатъчно производители. Намерете своя производител на козунак. Считам всички, които са в големите, особено търговски обекти, защото там входния режим, трябва да признаем, че е много силен и е много категоричен, са проверени производители, които работят при изключително висока санитарна сигурност и защита на работниците, и работят с изключително качествени материали и суровини, в повечето случаи произведени в България. Един начин за подпомагане на новия термин, наречен кръгова икономика. В кръговата икономика всички ние сме участници. Марияна Кукушева препоръча на всички да се доверят на българския козунак, защото той е не само символика, но и празничен шедьовър за всяка трапеза. По време на Великден е много важно да подадеш на другите, от останалите религии, да подадеш традиционния свещен хляб на празника. Той се нарича козунак. На пазара, разбира се, не липсва и комерциализъм в предлагането на козунак. Всеки търговец гледа стоката му да е интересна и конвертируема. И все пак има стандарти. Ние говорим за традиционен свещен хляб, произведен по времето на Великден. Като казвам хляб, не говоря за хляб, който е оцветен с определени бои, какъвто продукт виждам в едни малки обекти или на открити вече сергии да се продават на определени места. Говоря за финно печиво, какъвто е козунака, който има своята златиста препечена коричка, който има поръзката с захар, обилна поръзка с захар, който още на външен личи, че е на конци, който има потребителя усещането, когато го вкуси, че хапва нещо много въздушно и леко. Добрия козунак, истинския козунак, уважаеми потребители, има голям обем и малко тегло. Не купувайте нещо, което ви тежи и прилича на тухла. Състава на козунака е обогатен с мармалад, с ядки, с шоколадов чипс, с лукум и мисля, че можем да отговорим и отговаряме на вкуса на всеки български потребител. В момента в големите търговски вериги прави впечатление, че царствено място е отредено на българския козунак. Търсенето на потребителя всъщност определя и предлагането. Добрата новина е, че българският потребител купува осъзнато козунак. През изминалите години сме наблюдавали и по думите на мои колеги, считаме, че на българския пазар се реализира 98% български козунак. По времето на Великденските празници нямаме точна статистика, но считаме от опита, който имаме през изминалите години, че не говорим за по-малко от 10 милиона броя. А може би е много повече. Вие, госпожо Кукушева, сама ли ще си правите козунак или ще се доверите на майсторите сладкари? Самата аз съм майстор сладкар, така че традиционно вече в
последните 7-8 години аз с моите внуци приготвяме козунак вкъщи. Това го правим с цел да запазим традициите, да запазим историята и да ни е по-вкусен козунака, който е приготвен от нашите ръце. Ако българските домакини имат съответното време и условия да го правят и могат да отделят някъде 5-6 часа в добре затоплено помещение с повишена влага, т.е. на котлона трябва да ври вода, за да може да се развие по-лесно ферментацията. Има много рецепти, които сега няма да цитирам в интернет. Има наша рецепта в YouTube под мотото да ви е сладък хляба, които могат да бъдат прочетени и реализирани лесно. Това са видеорецепти, така че не може да се получи никакъв пропуск при приготвяне на традиционния козунак. Идеята на един празник е не толкова колко ще ядем и какво ще пием, а с какво ще го запомним. И най-вълнуващата част на един такъв празник, в който вярата на човек в доброто и във възмездието се засилва и надеждата за по-добро утре е много важна за всички нас, много е важен акцента да подготвим празника с чисти ръце, с чисто сърце и с добри помисли към всичките си близки и не толкова близки съграждани и хора около нас. На нас като общество ни липсват добрите помисли. Нека да ги дадем, те не струват пари и зависят от всеки един от нас. Госпожо Кокушева, когато правим козунак, то се знае. Яйца, мляко, захар, брашно, вода. Ядки, масло, олио, задължително. Това е изделие, което иска много мазнина, мармалад, локум. И това май ни е достатъчно. Една фурна, която добре пече, много наблюдение, двуфазен метод на замесване. Първо замесваме маята, изчакваме, за да се получи гъстата каша като гъста боза. Отново премесваме допълнително брашно. Всички продукти трябва да бъдат предварително оставени на стайна температура, т.е. едно денонощие, ако не поне 12 часа да са темперирани продуктите на стайна температура. Нищо студено, абсолютно забранено да се прибавя нещо студено в топлото тесто на козунака. Също като в нашите отношения, да стоплим душите си, правейки козунак, който не само да опитаме, да вкусиме и да изядеме, а който и да споделиме, да дариме с добри думи. Освен тези продукти, училището на Мариана Кокушева на какво учи внуците си как да правят козунака? Освен тези продукти, какво още да сложат в него? Нямам училище, но ви благодаря за терминологията, защото считам, че такъв тип уроци трябва да има във всяко българско семейство. Най-важно е да научим децата си на уважение, на труд, да дадем познания за традициите, да ги научим на комуникация, на откровенност, честност, но и на огромна отговорност, когато правят избор. Да ги научим на доволството от изминалия ден, да ги научим да правят равносметка. Да ги научим да ценят свободата на избора и да я пазят, защото това е свещена свобода. Да ги научим да тачат и пазят семейството, защото в ситуация на криза най-важната клетка на обществото е семейството, рода, които се събират, за да споделят, да делят, да тръгнат заедно към по-доброто. Да ги научим на благодарност за това, което имат.